След повече от 20 години се възстановява присъствието на регионалния орган на Министерството на околната среда и водите в област Видин. С директора на РИОСВ Монтана, поради необходимост от работа на постоянно работа на служители на територията на област Видин, открихме изнесен офис на РИОСВ Монтана във Видин, който ще бъде постоянно, който постоянно ще работят двама експерти. За първи път от 20 години РИОСВ Монтана открива офис в град Видин. Някъде около горе-долу преди 20 години е закрит. Това е едно от моите усилия за отваряне на регионални структури на централни ведомства във Видин. Предстоят и други да открият местни структури. С отварянето на офиса се цели по-строг контрол по опазването на околната среда и водите. Натовареността в област Видин е доста голяма и това налага да бъдат изнесени работните места на място. Това, с което се занимават така или иначе в РИОСВ Монтана, просто тук ще бъде ситуирано, за да е удобно на гражданите най-вече. И на институциите, и на колегите, за да не се налагат допълнителни размествания. Има ли вече случай? За сега не. Не, аз не знам. Как работихте 20 години без да имате хората? Чрез командировки и пътувания. Освен командированите служители от Монтана, които ще работят на ротационен принцип във Видин, местния офис на екоинспекцията ще има нужда и от двама експерти, за които ще бъде обявен конкурс на по-късен етап.